обикновена история, в която главното действащо лице е една хубава жена. Това е историята на една жена в полет, която постоянно се бори с гравитацията. Тя е стюардеса в международна авиокомпания и същевременно национална състезателка по фигурно парзалене. Повече от 20 години, най-точно 24 години се занимавам с фигурно парзаляне. Това е от 2000 година Оберсдорф, световно юношеско, 19-то място. Това е златен медал от Балканяда в Букурещ, 2002 година. Това е трето място, 2007 година. В Германия се е провело състезанието. Значка от световното в Нагано 2002 година. 4 дни в седмицата Христина тренира на парзалката, а през останалите 3 лети по света на борда на самолета. Стюардес съм от 5 години, от миналата година старша стюардеса. Имам си пътници фенове, които от някакви случки ме разпознават в самолета и ето я търпеливата стюардеса. Какво е общото между фигурното парзалене и полета във въздух? Не знам, да ми помага на леда, тъй като се бориме с гравитацията всеки път и според мен след полет тук скачам по-високо на леда, честна дума. Преди няколко месеца Христина Василева представи България на Европейското първенство в Швейцария и стигна до финал при жените, като се класира на 23-то място. Преди Европейското, например, ми се случи да, понеже нямаше как, беше много натоварено, не може да се взимат отпуски и някъде 2 седмици преди Европейското, аз бях сутрин на тренировка, след обед на полет и така една седмица. Накрая се оказва, че когато обменим информация с други състезатели и треньори, тя тренира 6-7 пъти по-малко в сравнение с нейните конкурентки, които тя успява да победи. С част от заплатата си на стюардеса, националната състезателка покрива подготовката си, плаща за допълнителни часове на леда и възстановителни спортни храни и витамини. А като национална състезателка не получаваш ли заплата, с която да се издържаш? От около 3 години първо получахме 250 лева на месец и последната от 400 лева беше. Моят личен бюджет до момента е около 1000 лева. Това влиза Кънки и федерация. Възстановяване, костюми, хореограф. Кънките са ми от миналата година и можеше да взема кънки, но не ми се наложи, реших да ги спестя тия средства. Националните състезатели тренират с малки деца. Да. Което, така, представете си, все едно някой състезател от Формула 1 да тренира в задръстването в центъра на София. Христина ще бъде единствената българка, която ще участва с индивидуално представяне на предстоящото световно първенство по фигурно парзалене. Христина в никакъв случай не бива да бъде показател в това отношение, т.е. хората да смятат, че трябва да инвестират от личните си средства, за да постигат високи спортни постижения. Голям спортист се става, ако си изцяло отдаден на това да се занимаваш с спорт, но трябва да има условия. Бих казала, че трябва да има условия, създадени от държавата, може би, защото спортистите са тези, които прославят България в целия свят. Добре, че има и такива спортисти останали у нас. Останете